Тази седмица в предаването съгласие ли с Пео Кръстев? Как да планирате дигитална реклама за стартираш бизнес? Разговор с Радослав Благоев, бизнес-консултант. След това, как да постигнем целите си? Отговорите от Виктория Димитрова от инициативата Разви се. И за финал, умее ли да пести българинът? Анкета по темата. Това е правенето съгласие ли си по телевизия СКАТ. Сега ще разговаряме с Виктория Димитрова от инициативата Разви се. Здравейте! Здравей, много ми е приятно. Да започнем с това. Има нов семинар, който ще бъде на Разви се, който отново е насочен към младите хора. Какво ще се случи там и как хората могат да отидат и да видят? Много съм ентусиазирана да разкажа, че правим първия по рода си семинар за тинейджери, който няма да бъде просто лекционна част или вдъхновяваща, мотивираща, а ще бъде през игри. А ще направим в началото регистрация, така както се прави по всички големи семинари, и след това започваме с различни работилници, с една огромна игра, която е на тема игровизационен процес. И основната тема, основната главната цел на семинара е всъщност да се научим как да си поставяме целите и да ги постигаме по възможност с лекота. Нещо, което... Младите хора ще успеят ли да му направят това нещо? Знаеме, че по принцип са така доста целеустремени, имат визия за нещата, но всъщност как ще успявате да ги насочите? Младите хора са много надъхани и винаги от моите обучения, които правят през игра, забелязвам, че много се запалват и всъщност това им дава една допълнителна сила, така че да се справят още по-добре с предизвикателствата, които сме им подготвили. Със сигурност вярвам, че ще има голям успех, плюс което за някои от наградените ще могат да влезнат в виртуална реалност, сме им подготвили, подготвили сме им стипендии, въобще ще бъде супер готино. Какви ще бъдат предизвикателствата, за какво трябва да се подготвят? Трябва да се подготвят за живота като цяло. Той никога не се знае какво ни очаква, но целта на семинара ще бъде да се научат стъпка по стъпка как да си поставят цели, как да си планират тяхното изпълнение и как дори да празнуват целите си на финала. Така, житейския опит ще бъде това нещо. Всъщност ще ги насочвате към това, което им предстои в живота. Каква е възрастовата така група, към която сте се насочили с семинара? Точно така, да, ще ги подготвим за живота. Ние имаме и група в нашата академия на Развис, която се казва Подготви се за живота. И точно това ни е целта, като групата за семинара ще бъде между 13 и 18 годишни. Тоест, това са учениците, които с удоволствие очакваме да се регистрират. Вход свободен, кога? Напълно. Да. Вход свободен напълно, но е необходима предварителна регистрация, защото трябва да успеем да управляваме правилно пространството. Кога да го очакваме, кога ще се проведе? Семинара ще се проведе на 23 октомври, това е неделя. В 1 часа започваме, до 5 след обяд, с много интересни, интерактивни и атрактивни неща. Това е поредното така нещо, което правите от Разви се, нещо, което наистина е много интересно. Продължава всъщност това да бъде наистина кауза и да ги правите нещата. Ами да, стараем се да се включваме така доста често с и безплатни семинари към тинейджери, включително с моите включвания по различни предавания, каузи, инициативи, програми, които са насочени към младите хора. Просто отделям време и фокус в тази посока, защото вярвам, че заедно можем повече. Какви са трудностите пред едно такова събитие да се организира, да се направи? Ами ето, дори в момента, тъй като част от организационния екип ще бъдат тинейджери от нашата академия, с цел да се развият. Това е много важно, всъщност, да бъдат част от организацията, да видят през какво, как се случват нещата, за да може да го оценят, да не го приемат за изцяло даденост. Да. Точно така. Включвам ги в организацията, за да видят как стои процеса отвътре, все пак да тръгнат по стъпките на бизнеса. И заедно с това трябва да стиковаме 10 човека, които да са в събота или в неделя налични, и всеки има различни ангажименти, и един живее в един край на София, друг в другия, и е доста трудно да се стиковаме, но това не е проблем за нас.
Какво също може да видим на събитието? Така много млади хора на едно място. Ще успеят ли да намерят общ език? Знаем, че сега са доста така разделени. Има млади хора, които са доста целеустремени и искат да постигат различни цели. Имат така визия за напред, други са се отдали повече на социални мрежи, развлечения. Как всъщност ще успеят да намерят общия език и да вървят на някъде? Да, това е страхотен въпрос, защото всъщност и ние през последната година мислим в тази посока, как да съберем тези две страни на монетата, и точно за това ще направим семинар, който е с много стойност и образователна, и в последствие и за живота, но също така всичко това ще бъде през игри, много леко, много лежерно. Имаме и вдъхновяващ нетворкинг в програмата включен, така че ще могат да обменят опит с лектори от събитието, с други хора, които ще ни посетят като гост-лектори, така че ще бъде много вълнуващо и ще намерят общ език със сигурност. Кои ще бъдат гост-лекторите, които ще успеят така да вдъхнуват младите хора, да вървят на някъде и всъщност да видят, че откъдето се почне, всичко може да се случи, стига човек да работи и да знае какво иска да постига. Искаме се за момента да ги запазя малко в тайна, защото наистина ще бъде много интересно. Само ще кажа, че един човек, който очакваме, е основател на бизнес, който е бил от третия по рода си в света. Да. Така че надявам се всичко да бъде вече ясно, наистина на топ ниво. Какви ще бъдат игровите цели? Така, това ще бъде нещо много важно, доколкото разбирам, в събитието. Първото, което ще направим, ще бъде така, както казах, работилница, през която, преминавайки всички ученици, ще могат да разберат кои са ключовите основи на поставянето на една добра, така да кажем, в кавички цел, така наречените смарт цели, как да си поставяме смарт цели. След което вече игровизацията ще премине в едночасова битка с предизвикателства, като ще имаме различни нива на трудност, нещо като escape стая, т.е. ще се опитваме да спасим света през игри, и това ще ни бъде крайната цел, и накрая, разбира се, отбора, който победи, ще получи заслужена награда. Как всъщност ще успяват да ги правят нещата, escape стаи, виртуална реалност, неща, които са наистина доста близко сега до младите хора, така че ще бъде със сигурност интересно. Ще има симулатор, който няколко човека от спечелилите, така да се каже, възможността, ще могат да се потопят в тази реалност. А пък от друга страна, по отношение на escape стаята, ние няма как да отключваме там на място различни врати, но ще имаме такива предизвикателства като при тях, т.е. ще имаме загадки, които трябва да бъдат решени, за да можем да отключим следващото ниво. Това е наистина много важно, защото сте намерили наистина една така, балансирали сте ги нещата между социалните мрежи, между развлеченията и с гост-лекторите, които пък ще успяват да кажат наистина стойностни неща, което наистина е важно. И какво, и като за финал, всъщност каква е целта за младите хора, какво искате да им предадете чрез всичко това, което ще направите в неделя на 23 октомври? Това, което искам да кажа на всички млади хора, е, че всъщност, забавлявайки се, могат да учат, могат да се развиват. Даже поради тази причина правим и TikTok канал, в който ще бъде малко по-така раздвижено. Няма да бъде строга образователна среда, но пък ще ви дава много насоки как да се развивате. Така че развивайте се с усмивка. Разви това се. Мога да кажа. Най-важното. Добре, благодаря ви много за този разговор. Виктория Димитрова от инициативата Разви се в предаването Съгласен ли си по телевизия СКАТ, а ние продължаваме. Умее ли да пести българина? Отговорите сега в младежкото предаване на телевизия СКАТ. Да ми кажеш, според тебе, умее ли българина да пести пари? Ами, не мисля. Защо? За какво ги харчиш толкова тези пари? Ами, да се угоди с нещо. За глупости има ли го това нещо или гледа да ги инвестира някъде правилно? Ми, и от двете. И от двете. Ти как ги виждаш нещата? Ти успяваш ли да пестиш или харчиш по жени? Преди? Не. Аз песта повече. Ясно. Да. А има ли нещо, за което пестиш, нещо, което искаш да направиш? Не, просто в бъдеще, да, ако ми потребват, да имам. Той харчи неразумно. Аз сега просто е принуден от обстоятелствата. Ами, според мен е предприемчив човек. Не харчи много.
Само за необходимите нужди. Не ги харчи за глупости, за това да решиш. Да, но като цяло да, общо. Съвсем статистически. А вие за какво пестите? Еми пестя, за да, понеже времената са несигурни. Трябва човек да е по-предприемчив и пести, просто имам семейство, трябва да съм по-внимателен. Какво пести най-често, българин, и какво, и може ли да ги влага неща? Аз специално не песта харча. Пари за това да се харча, нали така? Да, точно така. Благодаря. Малко е ден за ден. Ден за ден. Ден за ден, точно така. Съветвам ги да са по-внимателни с харчовете и успех. Да, че съм така възраст, че няма за какво да пестя. Да. Просто не се ограничавам. Българина е позакърмен с това, че все няма пари, все няма от какво да спести, а има. Да. И трябва това да се промени вече, защото в тия времена, колкото сме по-щедри, толкова по-ще имаме.